Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. При нас е Маню Муравенов, изпълнителен директор на Българската фондова борса. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Муравенов, вчера взехте участие в инициативата Три морета, заедно с президента на Варшавската фондова борса. Какви бъдещи съвместни проекти обсъдихте? Ами, времето беше доста кратко, но за сметка на това имаше много интензивен разговор. Определено Варшавската борса са в момента най-голямата борса в региона, може би два пъти по-голяма от Виенската. И в случая, понеже инициативата обвързва 12 държави с 12 фондови борси, наистина много възможности се отварят за сътрудничество и Варшавската борса определено като водеща в региона има какво да предложи. Между другото, те направиха изцяло нова тяхна собственост, система за търговия с другите системи, които включват изчисления на индекси, пост-сетълмент, пост-трейдинг системи и така нататък. И всъщност една от техните идеи е доколко могат да помогнат в момента на в партньорство, разбира се, с другите пазари, с ноу-хау и с технологии, които имат, тъй като в днешно време е ясно, че тези превземания, изкупувания, обратни после препродавания на борси в региона не можаха някакси да консолидират нашия регион специално, защото има много голяма разлика между развитието на отделните борси. Нали, има много малки борси и съответно такива, които са вече близко до големи борси, като Варшавската. И всъщност по-скоро вече се търсят варианти, при които да има съвместни инициативи, които да са win-win. Т.е. едната борса да спечели и другата. Малките борси вместо да правят нещо ново, да инвестират в нещо ново, като инфраструктура, могат просто да използват готова инфраструктура, която вече някои от големите има в региона. И всъщност там са възможности за сътрудничество като бизнес, а иначе другите големи възможности са да направим нашите компании, листнати на нашите борси, нашите инструменти по-видими и по-разпознаваеми за останалите инвеститори в региона. Как може да стане това? Значи това може да стане най-бързо, когато има бизнес кейс, т.е. трябва да има нещо, което да излезе на пазара и да е интересно за всички в региона. Разбира се, това не е толкова просто и междувременно има други неща, които могат да се случат, като примерно в момента се работи на ниво тези 12 държави да се създаде нещо като обща платформа за информация, в която да се събере база данни за сделките и компаниите и допълнителна информация за целия регион. Но не и обща платформа за търговия? Ами, общата платформа за търговия е, да кажем, че чисто технологично е най-лесното нещо, което може да стане. По-скоро преди това трябва да се решат въпросите, които са свързани с пост-трейдинг процесите, т.е. сетълмент, клиринг, връзка между институциите, депозитарните институции, което ще даде възможност на инвеститорите всъщност да имат директен достъп до другите пазари. А това за да стане, пак казвам, трябва да има бизнес, трябва да се вижда бизнес. Вижда ли се към момента? Ами, според мен с общи усилия това нещо може да се случи. Първо, има голям потенциал по-малките пазари да пораснат, да се доближат до по-големите, за да може по-лесно да стане тази връзка. Румънците го доказаха в последните 10 години. Аз съм убеден, че Българска фондова борса в следващите 10 също ще го покаже. А иначе възникна една нова идея, така смея да кажа, че аз така инициирах, на база на нашата идея с фонда на фондовете да създадем IPO фонд, който да инвестира в компании на пазара BIM, който да е към фонда на фондовете при новата програма сега, новия цикъл с финансови инструменти. И аз предложих защо пък да не направим такъв IPO фонд на регионално ниво, тъй като по линия на инициативата за иновации в тези трите морета и 12 държави, се създава в момента един огромен фонд, който може би ще събере около 5 милиарда публични плюс частни инвестиции за инвестиране, подпомагане на иновативни компании. Той ще се управлява от банките за развитие от държавите в региона. Какво пречи да се отдели някакъв ресурс за IPO точно в такива компании, които търсят капитал и се финансират през борсите, отново иновативни, разбира се. И тогава наистина ще се създаде инструмент, който ще привлече инвеститорски интерес в целия регион. Институционални инвеститори ще могат да инвестират директно в този фонд, а не да търсят връзката във всяка държава.
И това ще бъде страхотен драйвер за... Би могло да бъде страхотен драйвер. Чисто технологично, какво трябва да се случи, за да се осъществи тази идея? Ами трябва да има подкрепа от държавата, дали ще е по линия на банките за развитие или под някаква друга форма, фондове на фондовете, да се задели някакъв ресурс, с който държавата да покаже държавите, да покажат правителствата, да заявят интерес и желание за участие. От там нататък аз съм сигурен, че това ще се мултиплицира много, защото има много свободни институционални пари в региона, които ще се включат. Връщам ви на тази тема за обединението, евентуално на борсите в региона, част от инициативата Три морета. Имаше един стар проект, помните, от доста години за обединение на борсите и платформите за търгуване на няколко балкански страни. То обаче не се случи. Защо? Ами, основната причина е свързана с това, че няма реален бизнес кейс, т.е. не се познават добре пазарите, инвеститорите нямат директните връзки и така има известно, как да кажа, по-голям риск, свързан с това, че трябва да държиш книжата си при друго законодателство, друг депозитар, което трудно се приема от инвеститорите, ако нямат доверие в съответната държава или ако там пазара не е голям. Всъщност там се създаде една платформа, чрез която могат брокерите да си разменят поръчки, но се оказа, че тази платформа не е нещото, което може да бъде драйвер. Но пък за сметка на това, тази инициатива помогна за много сближаване между институциите и борсите в този регион. И аз съм сигурен, че това сближаване то доведе и до размяна на ноу-хау, до опознаване. И рано или късно, дали в такъв по-малък кръг или в по-голям, какъвто е инициативата на Трите морета, тези неща, според мен, ще се случат. Няма ли опасност да се повтори същия сценарий, като тук на Балканския проект и с... Ами, съмнявам, защото в момента по-скоро се тръгва по линия на опознаване и обмяна на информация. Останалото по-скоро ще бъде, според мен, движено от бизнес, от конкретни бизнес идеи. Да видим. Аз лично смятам, че ако се случат инструменти, подобни на този период на IPO фонд или нещо, което сближи борсите и успеем да решим въпроса въпросите на ниво post-settlement процеси, тогава бъдещият общ пазар не го разбирате като една борса, по-скоро като свързани помежду си борси, които ще дават възможност на инвеститорите да си избират на коя борса, да кажем, искат да инвестират. Това е по-скоро само въпрос на време вече. Да, насочвам ви към друга новина от последните дни. Българските инвеститори вече могат да търгуват с акции на известни международни компании чрез новия пазар на БФБ, BC International. Няколко години от неподготовката на този пазар. Разкажете повече за проекта. Ами да, няколко години. Всъщност, причината да се отдалечи известно време е, че беше спрян този проект, тъй като трябваше да се намери заинтересован брокер, който да бъде маркетмейкър на тези емисии и съответно той да приеме да стане член на българската фондова борса. Това е от неизвестно време, но в крайна сметка проектът е факт. Този брокер е TradeGate, той стана член на нашата борса. И реално той е професионален маркетмейкър, който използва система за автоматизирано въвеждане на котировки. Той въвежда някъде от порядъка на 1000 котировки в минута. И реално има възможност да листне при нас, на нашия пазар International, няколко хиляди емисии, стига да имаме желание да го направим това. Ние пилотно стартираме с 100, които сме подбрали около 100 сини чипове и най-интересните международни компании. В случай, че има интерес, можем и да увеличим бройката. До няколко хиляди, казвате? Да. Вече има ли първи сделки? Да, има първи сделки. На този етап още се тества системата. Има въпроси, които трябва да се изчистят. Нямаше как да направим предварително обявяване на старта. И сега всичко се случва в движение, защото искаме да сме сигурни, че ще тръгне пазара и тогава вече да започнем да работим по-активно. Какво има за изчистване все още? За изчистване има въпроси, на които трябва да бъде отговорено ясно,
за инвеститорите, за да можете бързо да вземат инвестиционно решение. Кои са те? И това са въпроси, свързани с данъчното третиране, с това, ако си купа акции, примерно от американски компании, ще трябва ли да попълвам някаква декларация, как се случва това, кой ще ми помогне в Европа, тъй като ние в момента на BS International имаме компании, които не са само европейски. Има американски, има азиатски компании. Така че това са въпроси, на които отговорите са ясни, но трябва да бъдат формулирани така, че от всеки съответно инвестиционен посредник, този, който предлага на своите клиенти, така че клиентите бързо да се ориентират и да вземат решение. Кажете най-общо, ако българските инвеститори чрез новия пазар закупят акции на Apple, Facebook и други големи компании, трябва ли да декларират притежаването на тези акции в края на годината и в началото на следващата, когато се подава данъчна декларация? Облагаеми ли са доходите, печалбите също от тази търговия? Значи листнатите в момента компании на BS International са листнати на така наречената MTF платформа, т.е. на многостранната система за търговия. И първо предстои да видим кои от тях е възможно да преместим на регулирания пазар, за да може да се ползват от данъчните преференции при нас на регулирания пазар, което буквално означава капиталовата печалба, печалбата от покупко-продажби да не се облага, да стане облагаем приход. На този етап това още не е факт. За сметка на това пък, ако случайно някой реализира заговор, тя пък му е призната, защото на регулирания пазар, да, имаме данъчно облегчение, но пък загубите също не се признават. Планирате ли да ги прехвърлите, да, тези емисии на регулиран пазар? Планираме, но това е процедура, която изисква повече време и трябва да се, понеже за първи път се прави в България, тя минава през регулатора, трябва да изчистим начина, в който това ще се случи. Специално за компаниите, които са листнати в Европа, на европейски пазари, мисля, че сравнително бързо това може да стане. Има някои много стари компании, които се търгуват от много години, преди съвременните регулации, преди проспекти и така нататък. И сега за тях ще трябва да уточним всъщност какво точно е необходимо. Но аз смятам, че това е въпрос на няколко месеца, за да преместим част от тези компании на регулирания пазар. И да станат доходите от търговия с тях необлагаеми. Да, но все пак трябва да се има предвид, че се търгуват и инвеститорите ще купуват чуждестранни акции и съответно, когато реализират от тях някакви, да кажем, доходи, тези доходи се третират по един начин по българското законодателство, но когато става въпрос за чуждестранно законодателство, където са издадени тези емисии, също трябва да се има предвид дали има спогодби с България, с съответната страна за двойно данъчно. Въобще, какво е третирането? И това нещо е спецификата, която си е специфична за всяка държава. И най-важното, къде лицето подава годишна данъчна декларация, в коя държава? Да. Признавам се, че аз не съм в детайли запознат с това, но примерно знам, че ако купите и търгувате въобще щатски акции, имате някакви доходи от тях, независимо, че са в България, да кажем, въпреки това се попълва някаква декларация, която се праща в Америка. Как стои въпроса с таксите, които ще се събират при търговията с акции на тези големи международни компании? Доколкото знам, БФБ ще има, нали, според тарифата на фондовата борса, ще има такси, които ще събира. Инвестиционните посредници обаче, които ще предлагат тази услуга, ще имат други такси. Така ли е? Разяснете. Да, така е. По принцип, търговията с финансови инструменти винаги е свързана с някакви такси. Като таксите, които борсите и депозитарите имат. Едното е за търговия, за това, че борсата е място за търговия, осигурява търговията. И за това, че пък депозитари и клиринговите институции извършват услугите по клиринг и сетълмент, има такси, които обикновено са много по-малки от крайната такса, която плаща всеки един инвеститор, купувайки и търгувайки финансови инструменти. Нашите такси на борсата са такива, каквито са и за другите емисии. Даже специално таксата за търговия е малко по-ниска, отколкото на другите пазари, но имаме един долен праг, който е по-висок, а той е 2 евро, не е нещо. 2 евро минимално трябва да се платят. Като за първите няколко месеца даже ние сме ги освободили, намалили сме този праг. Депозитара също има такса, която такса в момента е така, каквато е и за другите инструменти. И в зависимост от това какви ще са оборотите и колко обем ще се натрупа, тази такса може да падне, може и леко да се увеличи, но като цяло
Това, което искам да подчертая, каквито и да са таксите на борсите на депозитара, те няма да надхвърлят, т.е. ще има достатъчно буфер за печалба от инвестиционните посредници, за да не се налага те да си променят, да кажем, тарифите от това, което и в момента предлагат за търговия на чуждестранни инструменти, да кажем. Колко време ще отнеме сетълментът на сделките с акции на тези международни компании? Сетълментът е същия какъвто и на регулирания пазар, Т плюс 2. Сетълментът се извършва чрез връзката на нашия депозитар с Clearstream и през клиринговия агент на TradeGate BNP Paribas. И реално ние всъщност част от цялата подготовка беше тестването на сетълмент процесите и всъщност сетълмент се приключва на Т плюс 2, ако всичко е наред, нали, ако няма случайно някаква забава. И на финала да поговорим за пазара BIM, който набира скорост напоследък. Все повече компании се листват там. Първите IPO-та обаче показаха един малък пропуск, а именно малките инвеститори до някъде бяха ощетени при подаването на поръчки заради особеностите на системата. IPO, точно така, акциона. Работите ли в посока да отстраните тази несправедливост? Ами да, сега искам да кажа, че този IPO акцион ние не можем да го променим, защото това е част от системата Т7 и всъщност се оказва, че при малки предлагания и голям интерес, каквото всъщност се случва на пазара BIM, той не е най-добрият акцион, защото всъщност с една поръчка можем да се изкупи цялото количество почти веднага. И в момента последното, което направиха предлагане Импулс, се предприе един механизъм, който даде възможност с по-малките поръчки да влезнат и малки инвеститори, но ние работим за възможности за кардинално решаване на този въпрос, т.е. да дадем поне още една опция на инвеститорите през борсата. Разбира се, такива букбилдинг може да се прави извън борса, но когато през борсата се случва това, Какво би могло да бъде решението? Ами, смятам, че сме измислили технологичното решение за пропорционално разпределение и така да оптимист съм, че ще може да предложим тази опция. Благодаря ви много и успех! Благодаря. Маня Уравенов, изпълнителен директор на Българската фондова борса